чуди, че тези антиевропейски настроения минаха от периферията, където до сега са били, в центъра, някак си изеха въобще целият дебат. И решихме да проверим доколко те се основават на някакви реални обществени нагласи, кои са въобще партиите, които експлоатират това говорене. И всъщност, ако се върна на това контекста повече или по-малко Европа, това, което е любопитно за българските евроскептици, е, че те настояват за повече Европа, когато става дума за финансиране и за средства, които България получава, но за по-малко Европа, когато става дума за правила и за реформи. И всъщност това, което за мен е интересно в български евроскептицизъм и с което смятам, че той е различен от другите държави, че той дори не адресира проблемите на общото живеене на страните членки като част от Съюза, а по-скоро е много провинциален, много повърхностен. Той почива на някакъв митологичен образ на Европейския съюз, който медиите и политиците създават през последните 7 години. Той съвсем естествено катастрофира, защото не почива на реалния живот. Като този митологичен образ не разбира Европейския съюз като система от правила, в която държавите преследват общи интереси и цели и в която се опитват да постигнат повече заедно, по-добри резултати. Той го разглежда като някаква нова сфера на зависимост, която малко и бедна България е попаднала и в която ние сме там само за да ни дават. Не възприемаме промяната като лична отговорност, а членството ни е само трябва да ни носи ползи. И в този смисъл, това, че Европейския съюз трябва да се намесва, за да въдворява ред всеки път, нали, в политическия ни живот, това, че трябва да ни отърве от корупцията, това, че трябва да повиши доходите ни с нали, магическа пръчка, това са основните аргументи на евроскептиците в България, нали, които няма как. Някакси проблема не е там, проблема е тук, винаги е бил тук заровен. И е много жалко, че се експлоатира по този начин натрупаното разочарование на хората от това, че те не живеят по-добре. Всъщност това е основното, което според мен се адресира от популистските партии. Тоест те се намесват там, където традиционните партии някакси са се провалили в това да обяснят, според мен. Защото основните им тези са тъкмо, че Европа не ни дава достатъчно или че Европа ни принуждава да приемаме някакви ценности, които не са традиционните ценности. И това са основните тези на България без цензура и на Атака, както и на определени кръгове в БСП, които пък някакси възродиха някаква риторика от студената война, която не знам доколко въобще отразява реалния живот, но така или иначе това, което нас ни притеснява най-много в антиевропейското говорене, е, че то се намести много, много удобно в дебата, измести истинските, сериозните, важните проблеми на общото ни живеене в рамките на Европейския съюз и освен това легитимира едно много арогантно политическо поведение, което отказва да се съобразява с правила и партньори. И това е истински опасното, че можем да позволим на това говорене да се превърне в норма, защото то в крайна сметка представлява и до голяма степен съпротива срещу реформите. Само като видим как кметове използват Европейския съюз, за да се оправдаят с всичко лошо, което се случва или всичко, което не се случва в техните общини, е достатъчно добър пример, според нас. И най-страшното е, че това се представя като някакси културна невъзможност на България да се справи с изискванията, т.е. отказ да се борим въобще да се интегрираме. Това според мен е най-опасното.